Значи, приятели, аз съм GXBG и това е едно температура на Хао. Да, това е първи епизод на Хао. Така трябва да смагам камерата. И там, докато дясно ми пълна от кръвта. Ето и. Так, снимя. Така се чувства. Ай, махни сега жалка. Не ти гледа яката клавиатура. Това клавиатура, ама... Кому гледаш човек? Дали се попъча? Така много скачаме. Тук му си бахти жалкар. Тук му гледам жалкар, то се. Странната тия лампички да... Хоп, тъп. Нали? Изцяло има рефлектиране. Ставам тук, като ще ми взема четата там. Ще не пусна чета, ако не сте гледали Хао. Аз съм гледал всичките без четвърката. Окей. Почакайте. Дайте го считание. Сега ще му паднат. Там ще не го махнат. И ако така стои, ако не оставят също време ни пада кръвта, там ние правоъгълни, ще мисля, че са някакви правоъгълни, ще става ни правоъгълни човек и някакви пуши човека, бахти. Жалко разказват. Тъй. И тук бях аз, сега май беше този страна. Тук е. И бях цялата колка. Хочу повече от... Да. Дай! Умре жалкар! Така. Къп ти сам, тая жалкара, никакъв сам няма тая. Дай. На тебе ти нямам доверя жалкар, да знаеш, ще го изчакам. Умре. Тъй. Гати жалкара човек, то също, ако ме е тук. Да, всяка гръбна я съм. Опа! Точно не са това. Гати жалкара, литна човек. Горе вече ме литна. Къде съм, тук съм. Тогава тъмно е. Кота жалкара. Чао. Стреля, стоп. Така. Сега сме тук. Някоя питка не може да се взема, ти жалкарската работа. Ама гледаш човек. Там не да знам, ще има сам хора. По някакъв... Не знам, не му пуснал да се тече, ако също има субтитри. Те, случайно при... Аз съм... Не му помня името на това пич. Но обаче накрая умира. Ще жалкар. Ще умре швед циганин, защото жалкар е... лахан кът сцената. Ниска е маса чив. Браво. Сол тук направо съм ти пръснал колата човек. Му се гарена. Тъй. Я го пищах и вадим любими съм взимал. Умри бе жалкар. Умри. Ала тук. Хедшот. Съвсем подръча. Бам. Го е в автомата, ще поведа, ще го ми. Това кажа, че умирам човек. Не. Мапа чаша да моя. Без нали? Жалкар. Ти си надобря. Умри, жалкар, умри. Ти е бас. Умри. Ти звука. Сега къде сме жалкари? Да мисля, че мъртъв е. Никъде, тук няма нищо. Не по-много от играта, но по-не почти цялата игра. Не, тук. Аз съм от тук. Значи взема.
това жалкар. Това умря. Да, така не се... Това се стап снети оръжието. Умре, гледай буклук, умря пищак, дойде ще удари. И аз това се питам. Ой, защо взимам това? Не. Дай гам. Умрете, жалкари. Умре. Ела тука. Опа! Не знае. Не добиха, си е сривал. Ще става, не са гледа някакъв щит. Умреш човек. Нещо така. Взех някакъв щит, който ми помага. Ме там повече. Не е като нормалния щит, това е повече 2 пъти щит. Там някакъв розов и сега някакъв ми слади там. Умре, жалкар. Ти не искаш да умреш, а? Помогри, бе. Но ти е малко целесно, това е малко трудничен. Той е ясно, той е жалкар, бе. Вик жалкар да са лесни. Ама че ги заобикрете пак, ти пичеш и ги убия. Когато направо ти да не казвам къде. Водно да ти звука. Умри, човек, умри. Не. Аз събим. Не, чакай, ще е по-пекли човек. Сори. Аз не ти казвам, сори, да, на те. Спокойно гледаш, умри, човек, умри. Тя ти жалкара, това даже не е човек, бе. Това си пълен жалкар човек. Съвсем тук с контрол кляка, бе. Взял се. Не ги порите, я не напие. Ама гледа, ти намре, не? Ти си жалкар, човек. Не го баре. Оби го. Fuck you. Умре. Някой друг, така. Не, 201. Това умря. Жалкари, двамата жалкари, човек. Умряха, човек. Представяш ли се? Така, да ти оръжи и да изгледам по-нататък. Това ще го... Не сме, тук ще така. Това също стана любимото оръжие в играта. Макар че има снайпери, пасуки, монуки, автоматери, картечници. Обаче това е най-любимото оръжие в играта. Право скок. И към морски скок, ама не се получи. Спъти да се държа. Тъй. Скачвам. Това не му опяваш човек. Как ти? Умри, бе. Само че заклява. Трябва да внимава тия, като са ти на тези жалкари. Умри, бе, човек. Не ме рещи. Тъй. Сега къде сме? Тук. Кълчето ли отиде? Умри, бе, жалкар. Колко батерии имаме там? Не виждам от там FPS-а. Умри, бе. Как ти жалкара, човек? Какви малки жалкари има тук? Глава. Те. Кома страна? Ти ли, бе? Що бе сложен? Дай това, като това. Благодаря, като това не каза. Извинявам се. Тежък снайпер. Мисля, че ме чака така. Ти не ме чакаш. Ти жалкар. Ти си хвърляш пистолет. Хедшот. Стана много, ма. Умри, бе. Така, сега ще ви покажа техния пистолет. Много готин всъщност. Това също е много хубаво оръжие. Да, ето тук поставяш с... Ква? Човек. Така.
по-вярно. Така, аз правя, че имаше финал тук. Той, какво? Абе, къде сме Жилка? Чекай се. Така, какво е мото? Извън си радарче, човек. Добре. Ево екста. Така. Сега, не това правите. Да, вече знаем какво тръгне дава. Бум. Та слагате сток, скажете това. Слагате директно моя щит. Видите сега какво става. Всеки има щит. И това вече няма. Имри. Например, ето. Тук има този има щит. Ето виждате. Да, обаче. Обаче се няма. Значи умре. От тук. О, какъв. Значи жалкави. Бум. Хейчот. Бум. Така, продължаваме. Коста фич. О, така, той май беше шефа. Кая ти, какво ще правиш, аз остава, човек. Така. Умре, жалка. Умре, бе. Не жалам, благодаря, Джолън. Те. Не се включа в нея, това е много по-ефективно. Но правилно, къде сме? Тук сме. Идеално. Църкви тая. Яще. Браво, бе. Това са моите жалкари. Бум. Ти ще умреш, бе. Умре, бе, човек. Чакай. Пойде не чакай. Това не се е жалка. Умре, бе. Тъй, граначи. Къде съм бутон? Уи. Яш. Още. Така. Тъй. И така, не си надявам се да ви е харесал клипа и виждаме.